Приготвили сме едно клипче. Офроуд сезона беше открит в Кърджали с 153 участници от 4 страни. Кал, прах, много затъвания и невероятни страсти видяха зрителите на 3-дневното офроуд състезание Кърджали офроуд празник. И надпреварата се проведе в 3 категории, в зависимост от трудността и машините. А всички победители може да видите в нашия сайт zonasport.bg, защото няма да има време да ги кажем всички. И така, те оцеляват ли колите след... Все едно през Перперикон минават. И погледни какво е. Доста големи емоции са, да. Идея за офроуд. Не знам после как с измиването, честно казано, но сигурно и там е голямо приключение. Може да се казва тракийски гробници и да минават през всички. Добре. Но много ти благодарим.